Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео, само да видя дали записвам аудио. О, да, записвам аудио. Нека започваме! Днес съм много развълнуван, защото ще разгледаме най-добрата мишка в момента. Не най-добрата на Razer, не най-добрата бежична, като цяло най-добрата мишка според мен в момента е именно това Razer Viper Ultimate. Много неща има за които да говоря в тази мишка, много неща, които Razer са постигнали с нея и ще се опитам възможно най-подредено, възможно най-добре да обясня защо тази мишка е толкова скъпа. Колко струва все още не се знае в България, но със сигурност ще бъде над 300 лева. Почти 100% съм сигурен, че ще бъде на 300 лева тази мишка, ако я докарат на такава цена около 300, даже би било добре. Защо е толкова скъпа? Защото е най-добрата мишка, общо взето. Тук Razer нищо не са изрязали от нея. Всичко, което са добавили, просто е най-доброто, което в момента може да се добави. Първо, всъщност, нека поговорим за външния вид, това, което виждаме на пръв поглед. Razer Viper Ultimate е бежичната версия на Razer Viper. Но освен, че няма кабел, има и много други неща, които всъщност като спецификации са по-добри в тази бежична версия. На пръв поглед това, което виждаме, че това е ambidexter мишка, която от двете страни е симетрична, т.е. става и за лява ръка перфектно, става и за дясна ръка. Имаме два бутона от лявата страна, които можем да използваме, както и два бутона от дясната страна, които можем да използваме. Отдолу имаме бутон за включване и изключване на мишката. Имаме бутон, с който сменяме различните профили, т.е. DPI-а. Слот за зареждане имаме също така. Ще ви го покажа след малко. Много добри кърчета отдолу има. Razer според мен са използвали материята, просто най-добрата материя, която може да се използва и да се сложи върху мишка. Най-гладката материя и доста издръжлива, бих казал. Мишката се движи прекрасно по гладките мауспадове. Всъщност на мен тази мишка ме изпратиха с този мауспад на Razer Goliath Control Fisher Edition. Именно това, че от тези Control мауспадове на мен не ми харесва и реших да не го използвам него, понеже е от тези по-грапавите мауспадове. Аз просто предпочитам много гладки мауспадове, особено за тази мишка бих използвал гладък мауспад, но доста яко все пак. И много благодаря на Крис, шаутаут за Крис, който ми позволи тази мишка да остане при мен след ревюто и ще се използвам със здравето. Наистина съм влюбен в тази мишка, така че много ти благодаря, Крис, за това. Друго нещо, което имаме отдолу е ето това капаче, което като го махнем отдолу можем да си сложим USB адаптерчето, което в момента е включено в компютъра. Така, тази мишка тежи 74 грама, можем да поговорим за теглото. И всъщност даже Razer са ни излъгали малко, ако трябва да бъдем честни, защото не са 74 грама, 73,79 грама, т.е. съвсем малко по-лека е даже от това, което те са обявили. Естествено, шегувам се, те са го закръглили на 74, което е логичното нещо, което може да се направи в такъв случай. Много лека мишка, имайки предвид, че е бежична, зарежда се с USB естествено или с този charging dock, който Razer са включили в комплекта. Този charging dock как работи? Еми, просто с магниче си слагате мишката, отцелвате я и тя се закачва върху него и можете да си оставите вечерта да се зарежда и на сутринта като си я вземете. Оп, винаги ви е заредена мишката, но ако искате можете да не го използвате. Можете да използвате кабела, който е много добър. Paracord кабел са използвали тук Razer. Ама наистина всичко, което са включили тук, могли са да не го направят. Могли са Razer да кажат, а знаете ли, какво ще сложим гумиран кабел, ще сложим по-ефтин кабел. Не, Razer сложили много, много добър кабел. Дори когато искате да играете на кабел, мишката също да се представя много, много добре. И ще я кажа много по-добре, но това няма как да стане. Кабелът влиза прекрасно в мишката, а когато го включим в чарджинг станцията, станцията за зареждане, всъщност се случва нещо много интересно. Аз първите пъти си чудих, нали, чакай малко, бе, тази станция нещо не работи, може би са ми дали дефектна. Защото се опитах да включа последния начин, нали. Когато го включиш по този начин, си казваш, ама то перфектно съвпада вътре също, доста яко. Обаче всъщност трябва да обърнеш USB-то на другата страна, трябва да обърнете внимание на коя страна се включва USB-то и трябва да изглежда по този начин, като малко по-навътре влиза гумата. И чарджинг станцията също свети в RGB, както и мишката. Освен като чарджинг станция, можете да използвате и USB порта, който са включили тук. Ако случайно компютъра ви е на по-голямо разстояние и искате да ви е доста близо до мишката ресивъра, можете да го направите това, така че да имате възможно най-бърз трансфер на данни от мишката до компютъра.
но според мен няма да имат този проблем, защото тази мишка Razer, това което твърдят и на което аз сигурно си вярвам, е, че тази мишка е поне с 25% по-бърза от всяка една друга мишка, която съществува в момента. Няма бежична мишка, която да е по-бърза от тази, тази е най-бързата, използва Razer Hyperspeed технологията. Наистина до сега Logitech са единствените, които са правили толкова бърза бежична мишка. Razer тук една идея са ги надхвърлили. Според мен просто Logitech в момента нямат мишка, която да се конкурира с тази като спецификации. Личи си, че са искали да направят нещо, което да се конкурира. Личи си, че много време са работили върху нещо, което да се конкурира с G-Pro Wireless-а на Logitech и са го направили. Друга причина тази мишка да е толкова бърза са и самите сучове, които са оптичните сучове на Razer. Тези сучове наистина са много интересни. Ще разгледаме и клавиатура, която използва тези сучове, може би другата седмица или по-другата седмица. А на мен много ми харесва те как работят. Общо взето едно лазерче. Така, когато ви натиснете бутона, сигнал на това лазерче се прекъсва и както Razer са написали, буквално със скоростта на светлината вие получавате фидбек от вашето натискане на бутона. Така, естествено, че отнема време този сигнал да стигне до компютъра, но колко време отнема? Razer са направили трансфер от 0,2 милисекунди. Много впечатляващо, между другото. Мисля, че на Logitech G Pro Wireless ще го поправя това, ако греша. Нейният трансфер на данни е 0,3 милисекунди. Тук са направили 0,2 милисекунди. За сигурност и други бежични мишки ще ви вършат доста добра работа. Има адски много мишки, които ще ви вършат добра работа. Просто тази е най-бързата. Сензора също е друг плюс на тази мишка. Това е Focus Plus сензора на Razer. От това, което аз намерих в интернет, Focus Plus сензора е базиран на 3399 PMW сензора. Сензор, който нито една мишка, между другото, не използва в момента. Ексклузивно е за тази мишка в момента. Няма нито една друга на пазара, която да го използва. Ако искате да се здобиете с нещо, което е близо до прецизността на тази мишка, в момента няма да можете да го направите. Най-близкото, което се срещна в момента, е Hero сензор на Logitech, който също е много, много, много добър. И Razer всъщност са направили този сензор да бъде доста енергоспестяващ, въпреки неговите възможности, въпреки неговата прецизност. Батерията на мишката издържа до 70 часа. Много, много впечатляващо. Едно зареждане, значи имайте преди, аз ползвах бежична мишка доскоро, която беше на Cougar, Sarpassion, RX. Никаква лоша мишка, между другото, доста добра, на мен много ми хареса, но тя издържа около 20-24 часа, тази издържа 70. Просто вие я зареждате и забравяте една седмица, може би, че сте с бежична мишка и трябва да заредите, а и дори зареждането няма да ви е проблем, както казах, Razer са го направили по много лесен и интересен начин. Стига да, ако ми е проблем да оцелвам, между другото, чарджинг станцията понякога, но когато се закачи, просто изглежда прекрасно Viper Ultimate. Сензора също така е снабден с до 20 000 DPI опция. Нещо, което може би никой в цялата вселена няма да използва. Аз лично използвам 800 DPI по принцип, но когато започнах да пробвам тази мишка, открих, че 800 DPI ми е една идея малко по-бързо, отколкото на мен ми трябва. Много странно. Значи 800 DPI използвам вече от доста време и съм си свикнал. Включих тази мишка на 800 DPI ми се стори малко по-бързо. Затова го намалих DPI на 600, нещо, което трябва да имате преди, ако случайно искате да си вземете тази мишка, че може би ще трябва малко да намалите DPI, ако искате да използвате мишката нагоре до същата скорост, която преди сте използвали. Не знам това на какво се дължи, дали е защото Razer са сложили много хлъзгави и гладки кръчета, дали е защото има нещо свързано с сензора, нямам никаква идея, или защото пък е много лека. Все пак 74 грама е сравнително много, не сравнително, направо си е много леко за бежишна геймърска мишка. G-Pro Wireless, ако не се лъжа, беше 80 грама, това тук е 74. Нормалният Viper, между другото, който е с кабела, е малко по-лек, той е 70 грама, но пък е с кабел. Много бързо това нещо се превърна в любимия ми маус. Просто ми е любимото нещо в момента на бюрото ми. Много съм развълнуван, много ми харесва формата, която Razer са избрали. Откакто използвам Sarpassion на Cougar, започнах да играя с доста здрав Palm Grip. Тук тази мишка като размер е, бих казал, среден размер, ако ръката ви е средно голяма, както моята е. Ще можете да използвате Palm захватката, както и Fingertip, както и Claw захватката, но на Palm захватката, ето тук тази част на ръката ви, най-вероятно няма да докосва мишката, само ви го казвам, за да знаете. Но ще свикнете много бързо. Аз свикнах за един ден, буквално за един ден свикнах с тази мишка. В момента игра точно толкова добре, колкото бих играл с всяка една друга. Ако игра с някоя мишка 4 години и смена на тази,
буквално ще ми отнеме един ден, за да свикна. Стига да си настроите нали нещата правилно, аз съм много доволен. Други неща, които искам да похваля Razer относно тази мишка е софтуера. Значи, както всеки продукт на Razer, когато го свържете с компютъра ви, то веднага няма да има нужда да влизате в интернет, между другото, за да търсите драйвер, и то автоматично ви намира това, че ви е мишката, излиза ви на десктопа, нали, изтегли си синапса. Тегли си синапса, обаче трябва да се регистрирате. Това не ми харесва. Това не ми харесва, че нали, трябва да си направите регистрация, за да използвате всички функции на синапса. Също така е доста голям като за драйвер за мишка, мисля, че около 400 мегабайта. Знам, че има много функции наистина. Нали, вече много фирми имат добър софтуер, когато става просто да си настроивате RGB-то. Не е тайна. Но Razer според мен са едни от най-добрите, също на Corsair много ми харесва RGB софтуера, но има и много други неща, които можете да правите тук в този софтуер, като например можете да си калибрирате мишката в зависимост от това кой маус-пад използвате, и нещо много хубаво е, че маус-падовете, ако използвате маус-пад на Razer, те най-вероятно вече ги имате, и тук са изписани всичките. Можете да си изберете кой маус-пад на Razer използвате, като така мишката ще ви се калибрира много добре, но ако не използвате маус-пад на Razer, ето примерно тук този е на Cougar, също можете да си калибрирате, софтуера ще ви калибрира мишката да работи възможно най-добре спрямо маус-пада, или пък ако искате вие ръчно можете да си го направите, но е нещо, което на мен много ми харесва и трябва да го спомена задължително. Профилите за DPI също можете да си настроите много прецизно. Ето аз съм, например, съм сложил 5 различни профила, които мога ето тук с долния бутон да ги сменям. Сложил съм си 600 DPI, 650, 700, 750 и 800. Аз играя на нисък DPI. Друго нещо, което съм направил, е тези десните странични бутони да ги изключа. Така, това го направих поради една проста причина, че просто понякога мога без искам да ги натисна. Аз държа мишката здраво и понякога може да случи без искам да ги натисна, макар че Razer са ги сложили на място, на което, нали, може би първоначално, когато играете с тази мишка, ще вземете да ги натиснете 2-3 пъти. Но когато вече играете с нея една-две седмици, със сигурност няма да натиснете бутоните, но аз за всеки случай ги изключих, просто защото са от тази страна и няма как да ги използвам с тези пръсти. Така че ще използвам само тези два бутона от лявата страна на страничните. Нещо, което това е един от малките минуси на мишката, че бих искал Razer да направят начин тези бутони да се махнат по магнетичен начин или по някакъв начин, без да се налага да отварям цялата мишка, защото тази мишка е много скъпа. Аз не бих отворил тази мишка, просто е много скъпа, много е лека, няма смисъл да ги махам страничните бутони, за да намалят тежестта. Макар че като се знам какъв съм ненормален, може би някой ден ще ми хрумне това и ще взема да го направя. Ето тук отстрани, даже на кутията, можете да видите, че има доста професионални отбори от e-sport средите, които застават за тази мишка. Един от тези играчи е Тако от CSGO отбора MIBR. Аз съм изумен от тази мишка. Просто не знам какво повече да кажа. Нали, единствените минуси, които мога да кажа, ето, всичко останало са плюсове. Всички останали неща, които тази мишка ги има, според мен тази мишка ги е направила най-добре. Тегло, много добро тегло, като забежиш на мишка. Свичове, много, много, много добри свичове. Сензор, най-добрият сензор в момента. Живот на батерията, много добър живот на батерията, имайки преди, че се зарежда с USB. Допълнителната екстра, която Razer са включили. Този charging dock, тази charging станция. Това са плюсовете и просто нещата, които не мисля, че друга мишка ги е направила по-добре досега. И единствените минуси, които бих казал, нали, естествено, това, че отдясно бутоните не можете да ги махнете. Малко нещо, ако случайно не искате да ги махнете, като кастомизация не можете да ги махнете, освен ако не отворите мишката. А ако отворите мишката и ги махнете, вие сте страшна легенда, толкова скъпа мишка да отворите само за да махнете бутоните. Но отново казвам, от софтуера можете да ги изключите. И ако играете известно време, аз лично поне свикнах така, че да не ги натискам, най-вероятно няма да имате проблеми. Друго нещо, което е софтуера. Софтуера е много добър на Razer, много кастомизация. Ето, че можете да си калибрирате мишката спрямо маус-пада, който използвате, и ако имате маус-пад на Razer, това става автоматично и става най-добре. Но синапса, първото, което е голям, второто, което, нали, задължително трябва да го изтеглите, за да си кастомизирате мишката. Това, нали, така малко е минус, но се свиква. Ако имате всички неща на Razer, даже много добре да имате Synapse, защото си свързвате клавиатурата, свързвате си мишката, зареждащата станция, слушалките, всичко ви е на един софтуер и работи прекрасно заедно. Много пъти съм чул, нали, Razer са надценени, Razer пускат прекалено високи цени. Според мен тук мога да позволя на Razer да слага такава цена на мишката, защото тази мишка в момента
няма конкуренция. Да, скъпа е, дори скъпа за мен. Аз дори не бих си купил тази мишка поради проста причина, че не бих могъл да отделя толкова много пари за тази мишка, но някои от вас може би имат достатъчно пари да отделят за тази мишка, може би играят професионално някои от вас и ако искате да получите най-добрия перформанс, ето това е мишката за вас. Но ако искате нещо по-бюджетно, със сигурност би ви препоръчал да пробвате и кабелния Viper на Razer, който също е много-много добра мишка. Razer Viper жичния е доста по-достъпен като цена и със сигурност много повече хора могат да си го позволят. Пак, нали, е скъпа мишка, но отново получавате много добро качество. Тук Razer са дали качество за цената си и не могат да го отрека. Надявам се видеото да ви е харесало, ако е така, абонирайте се. Ще оставя ли линк в описанието, ако Viper Ultimate вече е в България, ако все още не е и го нямаме на сайта, ще оставя линк долу в описанието само за нормалния Viper, който е с кабела. Напишете отдолу вашето мнение за тази мишка. Не знам, според мен трябва да пробвате, за да коментирате отдолу, ако искате да коментирате нещо негативно. Защото ако коментирате нещо негативно, според мен просто не сте пробвали тази мишка и не знаете какво говорите. И това го казвам като човек, който по никакъв начин не е фен на Razer. Между другото, по никакъв начин не съм фен аз на Razer. Това също е първата мишка на Razer, която аз ще използвам всекидневно. Преди съм използвал и Dead в работата известно време, но доста бързо я смених. Но тази мишка бих казал, че ще използвам доста дълго време, наистина. Не знам кога ще излезе нещо по-добра от нея. И не мисля, че това ще е скоро, освен ако някоя друга компания, Logitech, не пуснат нещо в близкото бъдеще. Това е видеото, надявам се да ви е харесало. Напишете ви отдолу какво мислите. И да, ще се видим в следващото видео. Абонирайте се за D100BG, натиснете камбанката и не забравяйте да използвате промокод Venom на сайта, като така помагате на мен. Ще има повече такива ревюта и да, ще си спестите кинти. Чао и до следващия път!